Брат, играта е вау. Вау. Ето е наше, изи. Внимай, че и целят. Аз съм за теб. А, тук е падна един наш. Уби го това! Кой? Къде? Ето отпред! Чай е жена. Не, не. Чай, кой има ти? Готов е, той е готов. Уби ли го? Да, готов е. Ей, тука беше. Да, уби го. Да, ето го. Е, браво. Я, кой има? Аре, брат! Защо не сте на снайпера? Много бавно е! Къде си? До теб. Много е бавен този снайпер, брат! Ех, готов. Май, какво си зути да ти заваш пъти, бе? Не. Виж, ако искаш ме вземи оръжието, задръж. Не ми трябва, искам си снайпера. Ако видиш някакъв друг снайпер, го взимай, защото е по-мощен. Такъв по-черен и по-дълъг. Ясно. Така сме се от той лан табла. Няма значение къде, в тялото, в главата, лан таб. Той е с мой лан таб. О, губи ма бейце. Давай на, давай на, давай на. Добре, аз минам от тук. Чакай бе. Откъде стреляш по ти бе? Май, това брат, как ти мина... What? Откъде? Вау, пред нас. Бати, копалето. Не, за тебе. Е, виж. Зад нас, виж. Ела, се дигна. Ай, ставай. Бах ти, като дигане, брат. Бах ти, като си направили това дигане. Така, тази... имала същия снайпер от нас. Айди, иди. Видиш? Да. На обжектив A има ли хора? Има други отбор. Виж, виж го отпред къде тича. Да, видях го. Ела, ела. Не, скачай вътре! Готово. Там ли още? Май. Аз като се приближа... Да, да, там е. Не се показва... Не се показва изкъртешница. Аз ще умра. Скри се там някъде. Аз ще бъдат. Ла, не мога скача на лодката, а мога. Как бе, как да не можеш? Стой там. Да, да, стой там, стой там. Секунда. Депой при тебе. Аз съм медик. Къде си бе? А, видях те, ти си до мен. За тебе. Там отсреща има някакъв пич. Не ми толкова убих, но другия ма довърши. С снайпер. Къде е другия? Само направо. Към танка, където е разрушен. Там е. Ще умра. Внимай, внимай. Внимай, че това е с картечница. Внимай. Ако искаш стой, аз ще ти дам меткит, като слезна до тебе. Да. Идвам. Чакай само, ако може. Ти ще бъде сетка. Ето, заповедай. Вау. Хилна ли съм? Ми, да, то автоматично му хилва. Да, окей. Вау, вау. То снайпер, мога да ме дигнеш. Зам. Благодаря. Къде е този снайпер и свел? Ела, ела към мен. Бързо, бих го! Тичи, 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 тичи. Е, виж, е този снайпер по-силен. Е този снайпер, бързо, бързо. Къде си, къде си, къде си, видяхте. Виж, ето, ето, зеления. Вземи го. Задърши ер. А така, ай, давай. О, чакай. Да, пак умър. Ей, то по другата страна. Да, бърза къде до мен. Хюнини! Путка. Момчета. Аре, помогни ние, бах ти бавно развиващия!
Момчета, Steam ми крашна и крашването ми крашна. Задръж! Аха, сети се. А, къде си? Ай, мен не дига, като теб съм. Айде. Добре, добре. То поне че ми дига, като дига, защото он не искаше да ни дига. Това беше бавно различни, не виждам смок. Ева вътре, ева вътре, ева вътре. Ето го. Убиха го. Ева бързо, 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 тичи, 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 тичи. Тъчен откос. What? Това под къде? А, добре. О, видях с Немферис. Добре, аз време да извадя като. Точно до нас има вляво. А, окей. Okay. Не знам. Идам. Къде? О, бос. Къде каза? Е, тук в ляво. Има нека. Нищо не виждам от смолка. Бързо, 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 бързо. А, тоя му бих ебати хедшота, брато. Къде е? Нищо не виждам от смолка. А колко смолкове фърлят тия, бе? Той ти имаш. Ти изнизаха целият смолк, който имаха. Ти или гранати, или смолк имаш, едно от двете. Пък че се горе на влака с мен. И ще ти е по-удобно за снайфване. Идеш ли? Къде си? А, ние взехме ей! Взехме ей! Виждиш? А, давай към Б или към С. Не, към С или към Д. Виж, ева тук, ева тук. Бързак. Ева. Ева горе. Оп, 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 оп. Ама внимай. Ето тук има един. Ооо, то как го убих, брато! Сипах му. Отпред има един. Е, тук идваш и снайпваш и го виждаш. Тук, направо. Направо по... Не, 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 е тук, тук, по това отвътре. What? О, я. Е, тук, тук, вътре, вътре. Де? Аз се защитам. Вътре във вагона. Във вагоните. Във вагоните? Никой не виждам. Да. Ела, ела с мен. Бързо. Е, тук, вътре. Няма го, бе. А, те са го убили, ето му го търпайте. Аз го убих, бе, това аз го убих, бе. Ти ми каза за него, аз го убих. А, да. Не хубаво, бро. О, тук има танк. Аз викам да не се приближаваш много, защото... А, да, ето ти амуниции. Мерси. А, Objective C, къде е? Трябва... А, в далечината, дай да пойм към Objective C. А, и е, и е. Е, ни взимат също. Ай, дай, дай. Давай, давай, дай. Не поступите, не поступите. Чай, че тук има ура. Да. Салпа. Добре, то мъртъв, айди. Къде си? А, добре. Напред. Да. Напред по вагоните. Хубаво ще е да влезнеш в един вагон, защото по-трудното от цялото. Сето го взимаме. Ето също трябва да го вземем обаче. Зайби ги тия вагони, то тук няма кой да ни стреля. Ми има снайперски. Добре, зето е почти зето. Остана ето само. Идаш ли? Ето. Да. И ще му кажа да излезе отвън. Ай. Бах ти якото е, бах ти якото игра, брат. Та игра е в настоящето, не нито в миналото, нито в бъдещето, което е много добре. Ето тук има двама кликна лева, ги убиш бързо, бързо, бързо. Е там отпред са, виж ли? Да. Вау, сериозно ли е, брат? А, да! Добре е! Сел, имаше лойка. Снайпер не ги цели. Има ли лойка да казвам, че снайпер не ги целеше? Аре, аре, убивай се. Давай да падаме пак. Снайпер ми не ги целеше, братон. Нищо, че аз ги целях. Ето, бето. Тук, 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 тук. Тук е добре, долу, хай. Аре, аз съм вътре. Аре, и аз съм снайпер с този път. Давай, давай. После, ако искаш, ако дигнеш ранг, то по принцип трябва да дигнеш, ще ти отключи една оптика, която се вижда по-надалеч. Идаш ли? Да бе, да бе, чай, че снайпвам, гледам от тук. Там има човек, а не убиха го, ай. Не, не. Аз съм на пътя. О, видях го, видях го.
Аре брат, до теб мина, бе. Поцелих го. Мъртъв. Бро. Скъмплитнах нещо. Стап, се виждаш статистиката. Имаш 10 кила. Къде пише 10? А, да, видя. О, чекай, бе, какво бе. Видя ли, не се правят толкова трудно киловете? Да, бе. Не е като в Fortnite, да кажа. Ай! Това глава ми забито. А, къде си ти? А, да. А ти не си долу, добре. Не съм горе. Чекай си. Секунда, секунда, секунда. Въздух, че съм само горе. Идвам. Тя е за какво? За какво не ми даде се телепорта при теб? Окей, как ти е? Идвам. Окей, окей. Благодаря, игра. Дръж се. Идвам. Сам съм. А, копеле, къде се премести? Абей! Аз съм за тебе. Айде, давай, уби го! Браво! Айде, мрик, копеле! А аз то го целих, ама га. Тук влезна един, тук влезна един. Имаш ли да ми идеш? А, аз се хилвам, аз се хилвам. What the fuck, как ми тапна, брато? Аз с този снайпер по това не мога върва. Веднага той е на пистолет. Свършва ти патроните ми, за да зарежеш. Дай, дай, умири. Пистолет. Да, за да го напрягваш. Снайперис... Дето, бързо. Дето и след това ти има веднага е. Дето, хубаво е. Ай. Лад ме наспана в... Ай. А? Защото сега ще можем да им влезем в гръб. Къде си? Те я завземат, не можем да паднем на Дето. Аз паднах на Дето, ела при мене. Аз съм паднал. Видяхте, паднам при теб. Да, ето. Има хора тука. Обаче. Ай към ето. А ние ето го взехме, значи има хора. Ела ние това вземе ето да помагаме. Да, усетих. Завзехме го. Изи. Още малко? Ох, чакай, че това е не от нашия. Давай към Дето. Че го пуснаха, бая. Време продължава тази игра, бе. Още 18 минути. О, маля копеле. То горе пише. Да, видях. Ух, 51 демич, харесва ли те? То ма дига. А, благодаря. What the fuck, сапа отляво някъв. Спок, той ми дигта дига. Той па не го убиха. Някой ме дига. Аз теб те дигам, последната секунда те дигам. Ставай, бе, дай, бе. Вляво има май някакъв. Да, долу на под мост са. Ваша ми един пристъл. Това кой губи преди мен, бе, бах, тъп. Губим обжектив D. А, не, не взимаме го. Ние сме на D. Споко аз съм ги, так толкова е тръгнал да ме бие. Като го взимаме, трябва да ходим на C и на A. Човек им калашник. Калашников. Да, давай към къде? А, чай, видях, аз съм до теб. Добре, чакаме. Имам калашник. Яко. И тук го взех от един труп. Давай към це, че е по-близко. Це, да, е тук е там. Виждам един, виждаш ли го ти? Его е там. Замина си, брато. Нека не знам, а нека си замина директно. Да, то точно за това ти говорих. Че е на открито. Падна ли, бе? Да. Help me. Мат брада. Пока ще умра. Вънди бе, ако можеш. Пак, прикрив си. Стой там. Ще станам и дика ивам. На 4 кръса, майко. Ще хилна. Мае патроните как минат покрай мен. Къде си? Секунда. Лобас. Ето, това е. Не беше много подходящо място, където паднахме. Това ни изнесе с пистолет. За сега сме 3 на 2, за нас. Ние имаме 347 точки, те имат 140 и нещо.
Което е хубаво. Дай на Д. Взеха ни на Дето. Окей. Ами защото ни остават С и А. Носи дъб. А, ето. Готово, хай. Ато го взимаме. Ато го взимаме, ама цето е пълно. Тома наби хедшот. Браво. Горе има един на цето отгоре на влаковете. Има и един долу на моста. Двама на моста долу. Аз ще умра. Ема два на моста горе. Ай, бидик. Да, тоя на моста шибаното копеле, брато. Пич, дик има. А, да, той е мрял и той. Ей, пич. Той не знае как да ме дигне, май. Аре, дигни, мала жена! Ей, голям мултиплеер, няма що. Някакви бавно развиващи гейтаци не помагат изобщо. Как колага във ми вървиш, не знам защо. Ако можеш при нас да се разпланиш. От теб са. А, добра, иде. Секунда, це, дейде. Пак ни взеха Дето, ей, начи. И ето, и Цето. Не, той каза, че се е. Ние взимаме едно, те взимат друго. Нищо, останаха 92, 91 са те. Да, те са 91, ние сме много повече. Те са 90, ние сме 318. Да, ще мина напряко от тука. Вау, би! Та игра е реалистична, биш си фул демидж. Окей. Не знаех, че той е толкова реалистична, че му се биш фул демидж. Да, чупни там и биш на лето. Мале, взеха ни всичко без сато, брато. Оле, мале, накрая ще изгубим тази битка. Накрая точно. Смоя... А не, взимаме цето, взимаме цето. Цето ли взимаме? Ох, хубаво. Кучи го взимаме, защото... Помни цето. Да. Ама D, E и B не са никак добре. Ти къде си? За тебе. Out the fuck. Зад нас! Зад нас горе върху вока. От! Те влюби? Да. Аз не знаех, че на влака. Гледам някой точно зад мен. Аре съм убил и своя дебърта. Це, не, де, бързо отивайте, бързо. Не можем, взеха нято. Взеха, нашите взимат ето. Ето. Да. Падам на це аз. Да. Я си взем с тея. Ау! Аз се спомвам, те ме оцелят. Уау, то ме изнесе! И мен. Ей, такива с картешници като излезнат. Се е, са ебах ти водите. Май ние трябва да убием още пет. Ще ни заземат цето, ако не седим там да пазим. На Андо има умрели, на Бето няма никой, на Дето няма никой. Добре, аз съм медик. Ще ликувам, ако нещо стане. Ти с нож ли вървиш? А не с пистолет? Да. Само че някой ми пречи! Аре, брат, тоя пистолет е бах ти малумния, бе! Тоя пистолет не върши никаква работа. Кошик. Мале, на 23 кръв. На 23 си, ела, къде си? Ела, бос. Забре. Тенг за дерина. Къде има нещо оръжица с ясно?
Дето го взимаме. Хубаво. А ето ни го взеха. Ето ни го взимат. Дай, дай, че са умрели. 28. 27. Мале, брат. Внимай. 25. Май ние трябва да ги убием. Е, виж го там. А, тук го взимаме. Виж го отпред, отпред. На бето. Ще ми лепа демидж. Към бето е, ти си със снайпер за това. То към бето има доста. Смисъл, към бето не мога видя много. А, видя кохането. Ето малко хил. Пак, какво е? What? Какво? Цъкни 4! Цъкни 4, цъкни 4, цъкни 4! О, експлозиви, яко. Не, не, виж сега. Пиратки за нова година. А. Аре, де, о, 51 хит. Какво правиш татка? 5. Май трябва да убим 5 човека. Да. Теб ли те убиват? Не, стрелят ме, ама аз също ги стрелям. Ма, промената че аз съм на 20. Аааа, Томат се пърда съм много гадно. Ох, майка ти тъпа. Ла, как се бъгнах. Аре, един. Нула. Нула. Победа. Ай, победихме. Победа. Виктор. Easy boy.